Хей, здравейте хора, аз съм Дидори и тук съм с моята приятелка Галя. Галка Пауър, известна като Галка Пауър. И днес ще правим Would You Rather играта. Не знам дали я знаете. Сега на български. Какво бихте предпочели? Има две неща и ние трябва да си изберем едното, за да видим кое са избрали хората. И двете са някакви много и двете, прекрасни. Някой път са хубави, някой път са гадни. Почваме с Would you rather have no... Чакай, да нямаш език? Как ще го направим? Може да такова, да си броим точките? Еми не, то просто да видим кой какво ще избере, ако ще се отговорите. Добре, хубаво е. Добре, какво би избрал? Да нямаш език или да нямаш зъби? Да нямам зъби. Аз бих избрал да нямам език. Ема защо? Еми... О, не, аз бих избрал да нямам зъби, защото мога да сложа изкуствени зъби. Да. То не е казано. Ако нямаш език, не може да сложиш изкуствен език. Е, може, обаче ще е по-скъпо, предполагам. Как изкуствен език? Аз е, съм чувал никога. Е, с протеза? А. Има такива, има протези някакви. Чувала съм. Добре. Обаче предпочитам зъби да нямам. Добре. Повечето и... хора предпочитат, да. Предпочитат това. Добре. Следващото, ето къде е стрелкачката. Опа. Да. Би ли предпочел да имаш голям birthmark? Белег по рождение. Или родилно петно, такова. Моля, 78% от лицето си да е покрит с такова нещо. Или да имаш двуметрова опашка. Аз избирам да имам опашка. Ама каква опашка ще имаш? Двуметрова? Е, ма не в смисъл котешка опашка, пухкава опашка. Е, ми то не е казано, то е само опашка. Предпочитам да имам опашка пред тук, да е лицето ми да е цялото в бъртмарк. Ами, аз пък може би ще избера бъртмарка, да ти кажа. А, мишката поедеш. Добре, аз избирам това. Е, виж, знаех се, че всички това ще изберат. Не. Кое би предпочела? Да... Speak in only ebonics? Ebonics какво означава? Не знам. А, това е какъв език би предпочел да говориш? Ebonics или understand no slang whatsoever? Това е да... Slang е такъв... Да, жаргон. Жаргон. Еми аз предпочитам да не мога да говоря никакъв. Ама какво е боникс? Ме явно е нещо като сланг някакъв. Не мисля, може би е само изискани думички такива. Е, няма логика, защото това е да understandваш no slang whatsoever. Е боникс. Сега го превеждам с Google Translate. От есперанто. Абе Галя, имаш там да завъртиш бе миличко. Добре, следваш въпрос. Избираме, yes, аз това исках да избера. Така. Would you rather use no Mac, only use Windows PC? Разбира се, че бих предпочел да използвам само PC аз лично. Не, ми аз PC, защото не съм свикнала на Mac изобщо. PC Master Race! Е, това направо беше кое е по-популярно. Yeah, PC Master Race. Следващ въпрос. Би ли предпочел да имаш летяща кола или да имаш 1 терабайт per second internet connection? Колко е 1 терабайт connection? Много. Много! Ама аз и в момента имам достатъчно, тъй че предполагам офлайн карт. И аз това предполагам, с офлайн карт бих предпочел, без друго интернет ми е достатъчен бърз хора. Да, и аз съм така. Така, следващ въпрос. Would you rather sleep on the floor wearing pyjamas? Би ли предпочел да спиш на земята и да си с пижама и да нямаш възглавница? Или да спиш на земята гол, но да имаш една възглавница? Аз съм за възглавницата. И аз съм със сигурност за възглавницата, понеже не мога... Макар че ако ти е много студено. Е, ме то не пише, че не можеш да си сложиш одеяло. Ама, да, в смисъл, затова бих предпочела с възглавница. С възглавница, да, и аз без друго не нося пижами, така че. Ой, това е доста наравно. 300 хиляди това, 300 хиляди това. Някои хора могат да спят без възглавница, явно. Аз не съм от тези хора. И аз не съм без възглавница, не мога. Следващ въпрос. Би ли предпочела да бъдеш на Луната за един час или да си на 2 месеца ваканция във Франция? И всичко да ти е платено? Да. Ваканция във Франция. Аз бих избрал да отида на Луната, защото във Франция бих могъл и сам да си платя в Луната. Да отида на Луната е почти невъзможно, в смисъл. Шанса е нулев. Да, ма пък какво ще правиш на Луната? Е, ще бъда там, ще видя там всичко, ще бъда, ще е много готино. Да, ма може да умреш в неизвестно... Е, то не пише, че умреш. Пише само може... един час. Не, едва ли. Добре, аз избирам Луната. Въй, 50-50! Еми... Това не е истина просто. Хората много, много са таковат. Аз бих живяла 2 месеца във Франция, всичко да ми е платено. Не. Ама е, добре. Би ли предпочитала да спасиш... Двама твоя роднина или да спасиш 10 000 непознати? Е, това е много гадно сега. А, никой ще избереш. Ми...
Истината. Еми, честно казано, бих спасила двамата членове на семейството си. Това е много гаден въпрос. В смисъл, знам, че е гадно, обаче това ми е семейството, ама... А пък тия са непознати някакви. Добре, избираш това, така ли? Да. Еми, аз бих избрал това, колкото е странно да звучи. Може ти да, по-големата част хората избират това, макар че е 50-50, има благородни хора на този свят. А те лъжат, според мен. Следващ въпрос. Винаги да караш под лимита за скорост или винаги да надвишаваш лимита на скорост? Аз съм сейф, така че аз искам да карам нормално под винаги лимита. Винаги да караш бавно. Да, аз не съм най-големият почитател на колите. Пък и то, да, не знам. Аз никога не съм карала и не знам, може би ще ме е страх да карам много бързо. Коя избираш ти? Еми, так, ай, за аргумента да е забавно, ще кажа второто, обаче не съм шофьор и не знам как стоят нещата изобщо. Добре, underspeeding limit аз избирам, защото не ми се умира млад, така се каже. Някои хора обичат да живеят на ръба. Добре, би ли избрала да говориш винаги с цитати или да говориш винаги... Не, това е въпрос е. Speak? Ао, цитати, бе. Цитати от едното филм. Едното е въпрос и другото е цитати. Да, добър, да ми даре. Би ли предпочитала да говориш с цитати от филми или да говориш винаги с question? С въпрос. Всеки път, като говориш, трябва да правиш въпрос, а? Аз бих избрал quotes from the movies. Да. Защото ще е мега яко и ще съм мега готин, ще има постоянно някакви... Еми, не, защото да. Иначе представи си, питаш ме, ще се омъжиш ли за мен и аз, какво имаш предвид? Защото нали трябва въпрос да задам. Какво беше сега? Какво беше този въпрос? Какво беше ти сега? Какво е обратното на не? Това ли ще е отговора ми? Оди Радър, би ли предпочитава да ядеш бързо хранене всяка вечер сандвичи, такива фастбургърс? Или ядеш китайско тейковър всяка вечер? Бургери. Бургери. И аз бих избрал бургери, обаче обожавам китайското. Ама китайското ми идва понякога много мазно и добре, не ми бургери. Е за всяка ма китайското бих ял, между другото. Не мога, така е много тъпо, ако мога да избера, само едното не знам кога мога да избера. Би ли изяла 50 чикет нъгета или 6 Биг Мака? Никога не съм яла чикет нъгет. Еми, то е пресолено месо, пилешка, такова е панирано. Значи Биг Мака. И аз бих избрал Биг Мак. Много хора обичат чикет нъгет, аз не обичам толкова много чикет нъгет. Следващ въпрос. Би ли предпочитал да видиш... Доктор Ху! Да видиш Джеймс Бонд или да видиш Доктор Ху? Ай, добре, ще видим Доктор Ху. Моля! Смятай. Предпочитам да обикалям планетите напред-назад, колкото да съм някакъв бадас шпионин. Много ясно, искам да съм така. Доктор Ху. Би ли предпочитал да вървиш гола в мола? Или да work around school, to workplace, или на работа и на училище си гола? Но къде би избрал да бъдеш гола? В мола. Мола. Там най-вероятно ще са непознати. Гола в мола. Еми, в мола най-вероятно ще са непознати. Има малък шанс да има познати. Обаче ако вървя в училище или на работното си място, там със сигурност ще ме познават. Добре. Доста хора мислят като тебе. Явно не всеки иска да се имбересва. Следващ въпрос. Би ли предпочитала да срещнеш Чък Норис или да срещнеш някой от Old Spice Man? Old Spice Man, аз не го знам какво е. Аз не го знам. Чък Норис, но искам да видя Чък Норис и аз. Следващ въпрос. Quad, but quad. Не, този ще го пропуснем. Би ли предпочитала да си от Avenger или от Justice League? Кои са в Justice League? Justice League са тия Batman, Superman, Ау, пък Avengers са Капитан Америка. Avenger. Да, и аз искам да съм от Avengers-ите. А кой по-точно от Avengers-ите? В смисъл аз съм или... Да, кой супергерой би предпочитала да си? Не, да имам много деца готини, бе. Е, хубаво, ти кой ти е любимия? Аз нямам любим. Аз бих предпочел да не знам кой да съм. В смисъл, на рандом да ми се падне, а да е някой готен. Ти? Значи и ти не знаеш кой си. Аз знам, ама... Добре, аз искам да съм той, дето бяга толкова бързо, че може да спре времето. Той, дето спираш времето. Силвър Фокс. Силвър, да. Той беше доста готен. Той е еквивалента на The Flash, общо взето. Ми... Клинк. Добре, в смисъл, той така може да прави доста работи. Да. Avenger. Доста иска да са Avenger. Иначе от Justice League кой би избрала? Аз не ги знам там всичките, кои са. Супермен, Батман, Робин, не, Arrow, Флаш. Не. Друг. Може да си лош, може да си Зум.
Неща кой. Още аз не знам кой е зум. Така, три въпроса и превършваме с днешния епизод, хора. Би ли предпочитала да глътнеш 3 jawbreakers? Това са такива... май на тези безалките ми викат jawbreakers. Не съм сигурен. Слава Footlong Candy Cane. Някаква такова беше, нещо сладко. Footlong Candy Cane. What? Цяло такова... Как ще успееш да го глътнеш? Еми, не знам. Аз предпочитам Jawbreaker, честно да кажа. И да, определено Footlong никой няма да може. Предпоследен question. Би ли предпочела да слушаш... Една невероятна песен на седмица? И listen to as much music as you want. Аха, обаче музиката да не е чак толкова хубава. Да. Да е. Да ме. Е, аха, това е кота, разбрах го, да. Да, разбрах. Аз предпочитам да слушам поне по една хубава музика на седмица, честно си кажа. Сам поведнъж ли можеш да чуеш песента? Per week? Не, не пиши, че само една песен един път може да слушаш, просто една песен на седмица. Ами, защото тя, ако е невероятна, аз мога една песен да се въртя цяла седмица и пак ще ма кефи. Е, един път може да чуеш само. Е, само един... Аз това те питах, един път ли мога да я чуеш? Не съм англия, само per week. Ами, май да. Не, май една седмица, да, добре, избирам това. Значи аз. Добре, последен въпрос, да видим кой ще се падне. Would you rather be stable in stomach 10 times or be shot both knees? Би ли предпочитала да те намушка 10 пъти в корема или да ти застрелят двете капачки на колената с пистолет? Чувала съм, че е най-болезнено да те наръгат в стомаха, между другото. 10 пъти, ми капачките на колената те разбият с... Ва, това да, е ужасно. Обаче, да, обаче ако ми разбият капачките на колената, най-много да остана саката и да не мога да вървя. Ама ако ме наръгат 10 пъти в стомаха, доста е вероятно да умра. Кое избираш? Аз така пасувам, че деца много гадни. Добре, още един бонус въпрос, този беше много брутален. Последен въпрос. Би ли предпочитала да видиш как цивилизациите са създадени, нали, как, или какво ги създава, или как свършват цивилизациите? Началото или края би искала да видиш? Края. Аз пък искам да видя и аз края. Всички искам да видя края. Добре, хора, това беше за този епизод от Would You Rather. Ако ви е харесал този епизод, напишете в коментарите. Може да напишете на някой отговор, как вие бихте отговорили на някой въпрос. А ако ви е харесал, харесайте клипа и ние ще направим още такива клипове. Може да играем и подобни игри на тая. Мисля, че е доста забавно. Може да играем и тази игра с палците. Да видим кой ще победи. Не. Не. Много съм добър на нея. И да, ако има... Много желаящи за още такива епизоди, ще направим още. Чао, чао! Аз бях Люди, това до мене беше моята приятелка Галка Пауър. Чао! Бай!